Здравейте и добре дошли в подкаста "Да си говорим направо". Казвам се Габриела Иванова и съм адвокат. В подкаста с гости и експерти от различни сфери обсъждаме законодателни промени и практически проблеми, които касаят бизнеса и всеки един от нас. След успешния първи сезон, посветен на различни правни теми, се завръщаме с нов сезон, който е посветен и фокусиран изцяло върху недвижимите имоти, сделки, финансиране и практически аспекти, които често се пропускат, но могат да се окажат решаващи. Мой гост е адвокат Йоана Каменова, специалист с богат опит в сделките с недвижими имоти и строителството. Заедно ще обсъдим практически проблеми, ще дадем примери от практиката и ще обсъдим опита си. Днес ще говорим за един от най-сериозните моменти в една сделка с недвижими имоти, а именно банковото финансиране. Кога да започнем, за какво да внимаваме и как да прегледаме договора. Йоанна, здравей и добре дошла. Много се радвам, че прие поканата за този сезон на подкаста. Здравей, благодаря за поканата. Да започнем от самото начало. На кой етап е разумно купувачът да се срещне с банката? И моето виждане е, че много хора чакат, докато вече са подписали предварителен договор, тогава да поискат одобрение за кредит. Да, правилно ти е впечатлението, но не означава, че това е най-правилният етап. Ние съветваме клиентите да направят консултация, дали чрез кредитен посредник или сами да тръгнат към банките, които ги интересуват, на възможно най-ранен етап. В идеалния случай да действат паралелно с търсенето на имот и с консултация с банката. Когато отидат в банката, те ще получат условията по кредита, ще им се разясни цялата ситуация и целият процес, така че те могат да са подготвени. Ще получат едно предварително одобрение. Той ще знаят структурата по сделката и горе-долу за каква сума имот, и продажна цена могат да закупят. И е важно да знаем, че това, че сме получили предварително одобрение, не означава, че ще имаме окончателно одобрение от банката. Така че това е на възможно най-ранен етап. Също така да кажем и каква е разликата. Нали? Продажната цена на една обикновена покупко-продажба се изплаща от купувача на продавача в деня на сделката. А когато имаме банково финансиране, това става на малко по-късен етап. Тоест, вписва се сделката в агенция по вписванията. Непосредствено след това се изповядва договорната ипотека или се вписва законна ипотека. Изчаква се удостоверението за тежести да се види, че банката е първа поред кредитор. И след това вече се отпускат парите от банката към самия продавач. Тоест тук имаме едно опосредяване на самата сума, като продажна цена. Моят личен опит с банковото кредитиране и с кандидатстването за кредит е следния. Имахме предварително одобрение. След това обаче и междувременно се смениха вътрешните процедури на банката за много кратък период от време. Говорим за 2 седмици. Но посочвам, че тези 2 седмици, поне от нашия личен опит, се оказаха много решаващи. В рамките на 2 седмици се промениха вътрешните процедури на банката. Отделно беше направена нова пазарна оценка на имота и като резултат одобрената сума беше значително по-ниска от това, което беше необходимо за купуването на имота и съответно от очакваното. И това, честно казано, като се абстрахираме от моя опит, според мен е приложимо за много хора в същата ситуация. Може да обърка цялата сделка. Отделно хората са дали капаро, не знаят какво ще се случи с това капаро, не знаят дали ще могат да си го върнат. В повечето случаи не могат да си го върнат. Затова наистина е важно разговорът с банката да се води на максимално ранен етап и също така, дори да чакаме одобрение от банката, ако можем постоянно да проверяваме с тях как върви процедурата, какво можем да очакваме от тяхна страна, те имат ли нужда от някакви документи, защото от нашия личен опит за 2 седмици от предварително одобрение стигнахме до много по-ниско от очакваното. Да, практиката ми е показала, че за съжаление
всеки отдел, през който минава кредита, гледа документите на самото лице и на имота от начало. Тоест всеки може да поиска нов документ в различен етап, което много напряга самите клиенти, е напълно разбираемо, защото те са подготвили документите, които са изискали, предали са ги, считат, че чакат одобрение, а като мине кредита в друг отдел, те искат нови документи и това много, много, много бави самия кредитен процес. Също така, като говорим за офертите на банките, Да. много хора се водят от лихвения процент, но той ли е най-важния и той ли е най-решаващия за изхода от преговорите с банката? Ами, то е важна част, но не е нали, и основният елемент. Много често хората забравят, че те трябва да имат процент самоучастие. Те считат, че когато ползват банково финансиране, могат да вземат 100% от продажната цена от банката. Да, това е приложимо, но в много редки случаи и нали, при различни процеси в банката, повечето случаи трябва да имат поне 10%, нали, които се дават най-често на предварителен договор. Така че не могат напълно да разчитат на банковото финансиране. На следващо място забравят в преговорите самите клиенти, че когато купуват имот, който е незавършено строителство, т.е. има акт 14, но няма акт 15 и акт 16, банката задържа един определен процент за тези етапи в строителството. Тоест, дори сделката да се изповяда на акт 14, няма цялата продажна цена да отиде към строителят, а когато той получи тези актове за самата сграда, чак тогава ще му бъдат нали, изплатени от банката. А също така клиентите забравят и да посочват какъв тип обекти биха искали да бъдат кредитирани от банката. Търговските обекти, за съжаление, са доста по-висок процент и много, как да кажа, по-неизгодни условия, така че там също трябва да се внимава. И да кажем и за пазарните оценки. Пазарната оценка е много нали, голям елемент в числата, когато си взимаме договора за кредит. Хората мислят, че се финансира 100% от цената, която се формира при пазарната оценка. Това не е така. Нали, най-високият процент, който може да се кредитира, който аз съм срещала в моята практика, е около 85%. И това е нали, на градски имоти, апартаменти, примерно в столицата. А колкото по-обектът е в примерно по-малко населено място или се води за вила, за такива такива не жилищни имоти, процента може да стигне до 60-65%. Тоест, това е процентът финансиране, който дава банката на самия клиент. И също, ако мога да допълня, често банките предлагат така наречената преференциална лихва, която е обвързана с сключване на застраховка живот при съответната банка, както и с получаване на заплата точно в същата банка. Защо се пропуска и защо е важно? Ако човекът спре да получава заплатата си в тази банка или съответно развали договора си за застраховка живот, то тогава лихвата се променя и съответно се повишава. Да минем и към самия договор за кредит. Кои са клаузите, на които задължително трябва да се обърне внимание? Първо място лихвата, това, което най-много гледат самите клиенти. Ние трябва да знаем дали тя е фиксирана или плаваща, не само самото число, нали, а да знаем тя как се формира и какъв е референтният индекс. Дали то е на банката или примерно е Юрибор. Трябва да знаем годишния процент на разходите. Това също съдържа в себе си таксите, които самия клиент трябва да плати и разходите по самия кредит. Трябва да внимаваме дали имаме такси за предсрочно погасяване, защото някой път самата банка ни наказва, че искаме да върнем предсрочно нашия кредит. Трябва да видим дали имаме някакви
условия за едностранно променяне на самите клаузи по договора от страна на банката и съответно да проверим какви са задължителните застраховки. Най-честно това е имотната, която се включва в самия договор, застраховката живот, която е доста полезен елемент, дава така спокойствие на клиентите, и застраховката за безработица, която също ги защитава, ако в някакъв момент не могат да погасяват вноските по кредита. И нещо, което и ти посочи по-рано, много често имотът, който се закупува, е в строеж. Да. И съответно се изискват средства на различни етапи. Понякога е след акт 15, понякога след акт 16 и купувачът може да се окаже, че временно трябва сам да финансира част от цената на имота. Затова според мен е важно договорът да се прегледа и от юрист, за да може да се прегледат не само лихвите, а цялата схема на плащане и на какви етапи съответно трябва да се извършват тези плащания. А как стои въпросът от твоята практика при съвместни кредити? Често двойки купуват имот заедно. Има ли особености и какво трябва да знаят? Да, разбира се, че има особености и тук повечето пъти грешките са от емоционален характер и клиентите забравят, че договор за кредит е един 20-30 годишен ангажимент. Така че тук, разбира се, много трябва да бъдат внимателни. И разбира се, покупката на имот е съпътствана от така приятни емоции, но разбира се, трябва да са много, много, много внимателни. Когато са посочени и двете лица в договора за кредит, те са солидарни длъжници, което означава, че банката във всеки един момент може да насочи изпълнението си, т.е. да иска изплащане на кредита, от което и от двете лица да е. Трябва много ясно да е разпределена и собствеността в нотариалния акт. Когато, разбира се, двойката е в граждански брак, няма значение кое от лицата е посочено там, но когато те са на съвместно съжителство, разбира се, ако желаят да имат равна собственост, трябва и двете лица да фигурират в нотариалния акт. Често срещам най-вече дами, които казват, че не желаят да имат, ангажимент, да не се занимават, не фигурират в нотариалния акт, но стават солидарни длъжници в договора за кредит, което при едно неблагоприятно развитие на техните отношения, те просто ще изплащат кредит, а няма да бъдат собственици. И не само, ако има потенциално неизпълнение, виждала съм случаи, при които те стават длъжници по изпълнителни производства, насочват се изпълнение срещу тяхното имущество, образуват се съдебни дела и така нататък, което е много неприятно и може да струва страшно много време, нерви и пари. Затова е хубаво да четем внимателно това, което подписваме и да сме наясно ние по какъв начин сме ангажирани в един договор за кредит. Да не мислят само като двойка, като партньори по договор. Съгласна съм. Ако можем да обобщим, банковото финансиране не е само формалност, то е реална стъпка от процедурата по закупуване на недвижим имот, при която стъпка всяка една грешка струва време и пари. Йоанна, благодаря ти за конкретните ви съвети. В следващия епизод ще обсъдим кои са необходимите документи за сключване на договор за недвижим имот и за покупка на такъв, кои са задължителни и кои специфични документи често се пропускат. И тук е времето да благодаря на партньорите на подкаста, платформата imamadvocat.bg, Дъбов Specialty Coffee, салон за красота Арт 79, продуцентско студио The Brave Bee, студио за снимки и подкасти Motion Labs и моден стилист Мария Малчева. А платформата imamadvocat.bg свързва адвокати и хора, които имат нужда от правен съвет бързо, лесно и сигурно. В платформата може да
опишете конкретния си казус и техния AI асистент да ви даде първоначални насоки. След това може да си запишете час за консултация с адвокат, който е направил регистрация в платформата. Ако имате правен казус, посетете сайта imamadvokat.bg и намерете своя адвокат още сега. Ако този разговор ви е бил полезен, абонирайте се за канала да си говорим направо и споделете с приятел, който е в преговори с банка за кредит. До скоро и нека си говорим направо.